Може да бъдете сигурни, че не идвате в Истанбул само за вашето дентално лечение, а че и ще получите шанса да изживеете един от най-уникалните градове в света. Докато процесът на вашето дентално лечение продължава, можете просто да се насладите на всички фантастични забележителности, които Истанбул предлага. По време на престоя можете да направите разходка с корабче по Босфора, полуостров с забележителности като Света София, Синята джамия и Капаlı Çarşı и просто да се насладите се на изисквания начин на живот на града, крайбрежни разходки, дизайнерски бутици и изисквана кухня в елегантни квартали като Галата Порт и Нишантаşı. Тъй като нашето лечение се проектирани да бъдат удобни, нежни и без стрес, много от нашите гости разглеждат града без усилие, докато завършват своите дентални процедури. И ние можем лесно да насочим вашите часове по подходящ начин, като гарантираме, че вашето лечение идеално допълва вашето истанбулско преживяване. По същество, Истанбул позволява да издигнете престоя си, откривайки забележителния град, докато завършите вашето дентално лечение безопасно и с уникално превъзходство.